ти му, както и тези на тимът му, навлизат вече в зоната на истинския професионализъм. Какви са неговите стремежи и кое бе най-ценното от участието му в състезанията през тази година? Най-ценното за мен беше състезанието Интерспит в Югославия, защото де-факто там спечелиха източноевропейската купа на ФИА. Така може би беше и най-изнервящото състезание, защото беше изпълнено с проблеми. Две седмици преди Албена мисля, че бяха достатъчни за да се сработим двамата и резултатите бяха на лице. По стечението на обстоятелствата, което ти спомена, не беше възможно повече състезания. То дори и това беше малко риск, нали, защото проблемите бяха здравословни, но за мен беше много важно психически да участвам в това състезание. Имаше така дори едно притеснение, което преди това не бях изпитвал, тъй като Митко беше във форма, аз не бях във форма определено. Състезанието беше пък и доста важно, но всичко завърши успешно и мисля, че до година вече ще търсим някакви друго поле на изява. След като спечелихме европейската купата за Източна Европа, получихме предложение от Peugeot Sport да участваме в един нов шампионат, който организира ФИА за другата година. В световния шампионат с 1600 кубика KitKar Peugeot 206. Това ще бъде един съвсем нов шампионат. Ще се карат само 6 състезания, които са в Европа от световния рали шампионат. Това е един доста сериозен вариант, на който ние така за момента сме се спрали и усилено работиме по този въпрос. Основно проблема, който може да ни спре да го караме този шампионат, това е финансовия проблем. Значи, ако не успеем да си подготвим бюджет, който ще ни е нужен за цялата година, просто няма да се вземаме с тази работа. Само аз по себе си да седна и да карам, нищо няма да излезе. Въпросът е, когато резултатите се постигат, нали, когато има една действително здрава сфера, в която да работи всички за една и съща цел да се работи, тогава се постигат високите резултати, според мен. Тази година поне при нас беше всичко точно така. Ако събереме парите, значи на първо место поставяме вариант световен шампионат, защото това са и моите, нали, амбиции един ден да пробия в световния шампионат, което е ужасно трудно. След това вече, ако не успееме да си подсигуриме достатъчните средства, ще се постараем да направим колкото се може по-пълна програма от Европейския шампионат. Това са били такъв процент 20. Надявате ли се да се срещате с останалите шампиони, когато в края на годината ФИА организира гала вечер на всички автомобилни шампиони? Да, значи все още не съм получил покана за награждаването в казиното на Монако. Надявам се да ме поканат, да ми връчат купата там лично. Чух, че има вариант да ми изпратят и по пощата.